Снимам месото от купата и намазваме хубаво. Здравейте отново, приятели! Днес сме тук с Ками да направим една много бърза, лесна, вкусна рецепта за домашна тортила или по-скоро домашен дюнер. Ще направим така да покаже Ками какво е научила през последните епизоди, това как да готви. Аз само единствено ще й помогна с късането на месото и правенето на сместа. Всичко друго ще направи тя. За целта нужните ни продукти ще са Тортила, пилешко месо, майонеза, с барбекю, горчица, кашкавал, сладък лук, айсберг, краставица, чедър сос. След като си записахте вече продуктите, ще помогна на Ками да накъсам пилешкото. Хубаво е на тази рецепта, че може да използвате пилето от вчера. Дали сте готвили пиле с картофи, пиле с ориз или просто сте взели пиле на грил. Ако ви остане, ето ви една много лесна рецепта за закуска, дори и за обяд. Може и за вечеря. Хубаво го накъсвате така на конци. Ками го изяжда половината или вашето дете. A few moments later. След като сме накъсали месото в купата, слагаме майонеза. Искам да сложиш ето това всичкото, аз ще сложа горчица. Ама Сипвай! Горчицата задължително помните, трябва да бъде със смет, за да е приятно за децата, да не горчи много. След като сме прибавили всичко в купата, ще го разбъркаме. Пробвате задължително. Какво ще кажеш? вкусно. Добре. Това ще е нашият пълнеж за така наречената домашна тортила или дюнер. Сега, като сме приготвили вече сместа, тортилите е хубаво да бъдат запечатани на котлон. Затова аз ще ги запека. Сега, от тук нататък Ками ще направи всичко, за да ви покаже как се прави този невероятен дюнер. Нали, Ками? Да. Добре. Снимам месото от купата и намазваме хубаво. Сега се сложим кашкавалче чедъче. Ехо, хора, Вашко ме научи да отварям кашкавалче. Подреждаме ги както искаме. Сега се сложим червен лук сладък. Сега се сложим айсберг. Завършваме с краставичи. Много ми харесва да готвим с Бошко. Пусни го да ти покажа сега. Го фанеш, да го навиваш, почваш. Тук с тия две пръщите буташ, може да се нацапаш малко, но не дръж на тия работа. Оп, готово. Ето го, хора, на Ками първият дюнер. Както казахме по-рано, за 5 минути може да направите прекрасен обяд за вашите невероятни дечица. А сега ще го разрежем, за да видим Ками какво е направил. И аз се го пробвам. Държиш здраво, нали? Да. Лекичко и не натискаме, за да не срежеме долните. Хоп, стига толкова. Да. И я да видим са. Какво сме направили? Вуаля! Айде, Ками, пробвай. Какво си направил? Напред се наведи, ще капе. Я да видим професионалното ти мнение какво е. Добре. Много вкусно, нали? Да. Виждате ли? Много е лесно и те да готвят. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да оставите по един коментар за нашата щура идея с тази невероятна красавица. Оставяме ви, пожелаваме ви прекрасна седмица, бъдете здрави. Ще се видим следващия път. Чао! Тате. Айде, тате! Много добре става, да. И барбекюто, като се усеща и леко горчицата да те направя брутално.